Здравейте и добре дошли в каналът на Маскулино. Днес ще ви разкажем за дермаролерът. Как да го използвате и защо ви е нужен. Дермаролерът е продукт с малки титаниеви игли, които нанасят микропробождания на лицето. Това стимулира производството на колаген и еластин, които подобряват общото състояние на кожата. Сега ще ви дадем 3 причини, поради които имате нужда от дермаролерът. Причина номер 1. При неравности и дупки в брадата, ролерът помага за сгъстяване на брадата и попълване на дупките на лицето ви. Причина номер 2. Подобрява еластичността и текстурата на кожата на лицето, която предотвратява появата на финни бръчки. Причина номер 3. Увеличава ефективността на серумите и на други продукти, които се нанасяте на лицето. Сега ще ви покажем как да използвате дермаролерът правилно. Първо измивате и подсушавате кожата на лицето, както и измивате ролерът. След това започвате да минавате зоната на брадата. Може с вертикални, хоризонтални, диагонални движения на ролера, като е много важно да не натискате, да не раздраните кожата на лицето си. След това нанасяте серумът или олиото, които сте си приготвили, и накрая ще дезинфекцирате ролера с антисептичен разтвор. Благодарим ви, че останахте с нас до края на видеото. Това е всичко, което трябва да знаете за дермаролера. За повече съвети последвайте ни в YouTube, както и ако искате да разгледате всичките ни продукти, masculino.com.